зрелищна картина. Дано да я създадат всички наши професионални футболни клубове. Дерби двубой още в началото на първенството. ЦСКА приема в Борисовата градина Пловдивския Ботев. Излишно е да ви представям съперниците. Два отбора, които по традиция внасят особен колорит в българския футбол. Домакините изцяло в червен спортен екип през първото полувреме ще нападат вратата наляво на вашите екрани. В състав на вратата Димитър Попов, 2 Галин Иванов, 3 Енгибар Енгибаров, 4 Росен Кирилов, 5 Добромир Митов, 6 Милен Петков, 7 Румен Христов, 8 Анатолий Нанков, 9 Петър Михтарски, 10 Георги Донков и номер 11 Методи Деянов. Срещу тях в жълто-черно избранниците на треньора Атанас Здравов, на вратата Борислав Михайлов, на вратата на Ботев и пред него 2 Антон Сивинов, 3 Георги Петров, 4 Румен Димитров, 5 Петър Шопов, 6 Анастас Петров, 7 Любомир Китанчев, 8 Георги Марков, 9 Веселин Геров, 10 Пламен Петров и номер 11 Костадин Видолов. Главен съдия на двубоя е международният ни арбитър Митко Митрев, който тази вечер за 59-ти път ще съблюдава правилата на футболната игра. Помагат му Детелин Баялцалиев от близката страна на вашите екрани и Николай Нанев. Временно играта е спряна. Има контузен футболист от отбора на гостите. Преди този двубой се играха и други матчове от първия кръг на републиканското ни първенство. Ще ви кажа резултатите. Левски Кюстендил спечели срещу Спартак Пловдив с 3-0. Добър старт на Новака. Монтана Раковски Русе, минимален успех за домакините с 1-0. Нефтохимик Бургас срази Спартак Варна с 5-2. А Добруджа надигра Славия като домакин с 1-0. По същото време, с началния съдийски сигнал на матча ЦСКА и Ботев е започнал и двубоя между Етър и Ловеч. А утре са последните два матча от първия кръг. Пловдив, шампионът Левски гостува на Локомотив Пловдив и Локомотив София приема 11-торката на Шумен. Опасна атака на гостите. Анастас Петров бе на добра позиция, но неговия пробив осуети Енгибаров. Отляво атакува Кирилов. Топка за Донков. Стабилна намеса на Георги Петров. Тъч в полза на червените. Донков през миналия сезон в редиците на Ботев. Добра техника ни демонстрира Милен Петков. И може би 1-0. Прекрасна комбинация. В прегръдките на своите съотборници е Румен Христов, играчът с номер 7. В третата минута на двобоя вече имаме гол. Дано това попадение да подтикне и двата състава към още по-активни, към още по-зрелищни действия. Румен Христов използва неразбирателството в центъра на отбраната на Пловдивския Ботев и открива резултата 1-0 в полза на ЦСКА срещу Ботев. Това бе вторият гол на Христов в нашите републикански първенства. Един млад футболист, който намира място и в младежкият ни национален състав. Много подвижен. Добре започва шампионата за него. Добре започват този двубой футболистите на ЦСКА, ръководени от новия си старши треньор Пламен Марков. И в двата лагера преди срещата има доста кадрови проблеми. Наставникът на домакините Пламен Марков не може да разчита на получилият на вчерашната тренировка разтежение Петър Жабов. Отсъстват Мартин Зафиров и Димитър Сивов, които не са включени в групата.
Няма го и Христо Войнов, който продължава да се подготвя на облегчен режим. За всички вас, зрителите на Канал 1, може би най-голямо любопитство представлява отсъствието на Наско Сираков от 11-торката на гостите. Сираков е подписал договор с футболен клуб Ботев, но все още не се чувства в добро функционално състояние. Наско е заявил на треньората на Здравов, че ще участва в двубоите само когато може да бъде 100% полезен на своя състав. Драмов сигурно съжалява за контузените Аян Садъков и Румен Иванов. Сега можеше да се стигне и до неприятна контузия, но Донков успя да се запази и първият жълт картон в двубоя бе показан на Петър Шопов, играчът с номер 5 в жълта фанелка. След всичко, което ви казах до тук, ми се струва, че и в двата лагера проблемите се разпределят по-равно. Методи Деянов комбинира с Милен Петков и от крака на Антон Сивинов, десният бранител на Ботев, ъглов удар. Голмайсторът, авторът на единственото попадение до сега, Румен Христов, ще центрира. Петима в червено вътре в наказателното поле. Не достигна топката до играч на ЦСК. И възможност за контраигра на пловдивчани, които в тези първи минути на матча предимно се грижат за своя тил. Този натиск на червените бе очакван. Кирилов с пределни усилия. Митов трябваше да спасява тази топка в сблъсък с Анастас Шопов. Игра с ръка и свободен удар. Методи Деянов наруши правилата. Видолов комбинира с Румен Димитров. Спечелиха тъч все пак, но след това много лесно акцията на гостите рухна. Донков, добър демараж ни показва Донков и засада на Петър Михтарски. Очевидно бе това положение, въпреки гневните реплики по трибуните. Сега условия за контраигра, нямаше засада, но не достигна топката до Румен Христов. Малко зад него бе и Донков. Твърде смутено започват според мен Георги Петров и Румен Димитров в отбраната на пловдивчани. Добра техника демонстрира Методи Деянов. Росен Кирилов спокойно към Милен Петков. Той сменя посоката. От крака на Сивинов тъчът е в полза на ЦСК. Формя се един интересен сблъсък отляво между Сивинов и Румен Христов. Въпреки че Христов, крайният нападател на ЦСК, често сменя фронта на атаката. Милен Петков не сполучи замисъл му, пас към Донков. Прекрасна техника демонстрира Румен Христов. Ще намери ли продължение? Центриране. Под топката остана Михтарски. Попречи му и Георги Марков. Видолов, играчът, който ще се стреми да прави играта на Ботев в този двубой. Ботев спечели във вторник минимална победа срещу Динамо Тбилиси в предварителния кръг на турнира за купата на УЕФА в Пловдив с 1-0. Чуха се добри отзиви за играта на канарчетата. Особено през второто полувреме на този двубой. Сега на тревата лежи Милен Петков. Милен Петков, който премина от Добруджа в ЦСК през този сезон. Още един играч от Добрич се появи в състава на червените. Това е Галин Иванов.
Може би най-скъпият трансфер за столичния клуб. 160 000 $ бе неговата цена. С номер 3 го наблюдаваме. Ще го различавате и по това, че има на коленка на левия си крак. Той играе последен в отбраната на червените. Сега условия за контратака на пловдивчани. Геров отляво, няма засада. Геров опита нестандартен завършек. Димитър Попов следеше поведението на централния нападател на Ботев и успя да спаси. Много дълго бе отправен този пас от Нанков към Милен Петков. Изминаха 10 минути от началото на двобоя между ЦСКА и Ботев. Среща от първия кръг на новия футболен шампионат на страната. С гола на Румен Христов в третата минута домакините имат предимство от 1 гол. Сега имаше очевидно нарушение на Росен Кирилов срещу Пламен Петров. На съвсем друго мнение бе Митко Митрев. Просто прием от свободната борба си позволи защитника. В крайна сметка съдията е този, който решава вярно или не. Той има единствената дума на терена. Методи Деянов. Отново добра комбинация с Румен Христов. Пресреща го Румен Димитров. Деянов. И Боби Михайлов в последния момент успя с пръсти да закачи топката. Ъглов удар вляво от вратата на гостите. Много убедително започват футболистите на ЦСКА този двубой. Еднакво силни, еднакво настъпателни са те и по двата фланга, и през центъра на своето нападение. Проблемите за играчите от Пловдив са наистина сериозни до сега. Нито един аргумент до момента не предлагат равностоен пловдивчани. Няма засада, но и няма как Михтарски да стигне топката. Удар от вратата. Михтарски, капитанът на ЦСКА, успя да се измъкне от тази позаплетена ситуация. Нанков комбинира с Деянов. Нанков и Методи Деянов за сега се очертават като футболистите с най-интересни замисли сред домакините. Активно ги подпомага в предни позиции Румен Христов. Енгибаров сблъсък с Анастас Петров. Деянов се е върнал, помогна на своя съотборник в средата на терена, но след това не се намери доброто продължение. Георги Петров, централният защитник на Ботев, комбинира с Шопов. Отново Георги Петров. Донков много находчиво, майсторски му отне топката. Михтарски има в дясно себе си само Нанков. Избра комбинация с Методи Деянов и сгреши. Видолов опитва индивидуален пробив и успя да сполучи до този момент. Най-после топката стига в близост до наказателното поле на ЦСКА. Ъглов удар вдясно от вратата на Димитър Попов. Играчът с номер 8 Георги Марков пробяга около 50-60 метра, за да изпълни статичното положение. 5 в жълто-черно, вътре в наказателното поле. Шопов, Анастас Петров. Там са и нападателите на Ботев. Добра игра на Деянов. След това Нанков се освобождава хладнокръвно от Видолов и комбинира с Румен Христов.
нарушение или странично хвърляне след единоборството между Румен Христов и Румен Димитров. Ще стане ясно след секунди. Най-вероятно пряк свободен удар. Румен Димитров, най-високият сред гостите, влезе безкомпромисно в това единоборство. Методи Диянов получи от Енгибаров, но много лесно загуби. И тъч в полза на Ботев. Румен Димитров ще хвърля. Комбинира с Анастас Петров. Футболистите на ЦСКА се стремят да налагат преса в средата на терена и това за сега е най-големият проблем за пловдивчани. Сред гостите все още не може да се намери футболист, който да се ориентира в обстановката, да се опита да задържи топката, да комбинира точно. И съвсем естествено е акциите на канарчетата да нямат достатъчна острота, докато играчите в червено наистина с огромен хъс влизат във всяко едно единоборство на терена на стадион Българска армия. Получи се авантаж след нарушението. Сивинов комбинира с Видолов. Сега грешка, от която не успя да се възползва Анастас Петров. При по-голяма точност и сила, може би, най-вече сила на удара, нямаше да бъде приятно на Димитър Попов, както сега може би няма да бъде приятно на Боби Михайлов след грубата грешка на Георги Марков. Михтарски, макар и от малък ъгъл, намери начин да отправи изстрел и спечели в крайна сметка ъглов удар. Очудващо припряни ми се струват играчите на Атанас Драмов. Румен Христов центрира. Сега Галин Иванов. Няма засада. Михтарски. Акцията на столичани продължава. Методи Деянов. Пас на Милен Петков към Христов. И за сметка на сигурността Румен Димитров изважда топката извън пределите на терена. Ъглов удар този път отляво на Боби Михайлов. Анатолий Нанков получава окуражителни възгласи от около 20-30 привърженици на ЦСКА. 6-7 хиляди зрители има тази вечер по трибуните на стадион Българска армия. Продължава превъзходството на ЦСКА срещу пловдивския Ботев. И в тази вече 18-та минута, като че ли на терена има само един отбор. Нормално е столичани да имат предимство. Да видим този изстрел. Този изстрел на Донков не затрудни особено опитния Борислав Михайлов. Макар и не чак толкова здрав, физически Методи Диянов влага много енергия в играта си и печели повечето сблъсъците. Румен Христов. Центриране на Румен Христов. Донков, сега Михтарски. Да видим изстрел на Михтарски. И аут. Почти всяка атака на червените, поне до момента, в срещата завършва или с центриране, или с удар към очертанията на вратата на Ботев. За сега само един изстрел са отправили пловдивчани към Димитър Попов. Росен Кирилов не сполучи. Сега обаче играта е спряна. Нарушение. Пряк свободен удар в полза на Ботев Пловдив. Видолов ще го изпълни.
Отново без идея. Топка за Михтарски. Георги Петров или Михтарски. Тъчът е в полза на червените. Изпълнен, но не според правилата. Правилно решение на Митко Митрев. Сивинов сега ще поправи грешката на Михтарски спокойно към своя вратар Михайлов. Митов надделява въздушния двубой, но все пак ловдивчани успяха бързо да си върнат топката. Поредица от неточни подавания. Енгибаров е длъжен да бъде внимателен при тази топка. Нормално решение за защитник. Отново много леко гостите губят топката. Румен Христов тръгва на скорост. Добре сменя посоката. Ще му стигне ли обаче умението да се придвижа с топка? Прекрасно последният миг от главата на Марков, ако не се лъжа. Опасността пред Михайлов за миг е осуетена. Удар от вратата, след като малко наивно Милен Петков се опита да действа срещу Антон Сивинов, десният бек на гостите. Шопов, Сивинов, фаулиране от Донков, свободен удар за Ботев. Най-после 10-те футболисти на канарчетата преминаха изцяло в половината на ЦСКА, като че ли в тази среда на първото полувреме домакините ще попроменят ритъма на игра. Нормално е гостите да тръгнат малко по-дръзко напред и по този начин да се създадат условия за контраигра на ЦСКА. Михтарски, Нанков. Топка за Анастас Петров. Комбинира с Видолов. Намесва се Галин Иванов. Но успя Пламен Петров да овладее топката. Видолов. Отново от кръка на Галин Иванов. Акцията на гостите е спряна. Донков покрива много широк периметър. Непрекъснато се движи, търси топката. Фаулиран от Георги Петров. Разбира се, в сблъсък за топката, но доста остро, доста бурно влезе в един оборство. Играчът с номер 3 в жълта фанелка. Донков е извън терена и ще получи задължителна медицинска помощ. Сблъсъкът бе в неговите кури. Едва ли ще има нещо сериозно. Донков е много важна фигура в 11-торката на Пламен Марков. Ако приемем изражението на Донков за мерило за неговото моментно състояние, няма нищо сериозно и той ще продължи играта. Михтарски към Нанков. Митов тръгва необезпокояван напред. Но загуби. Няма засада на една линия. Бяха централният нападател Геров и бранителят Енгибаров. И този опит за изостряне на играта страна пловдивчани не донесе нищо. Донков и Шопов си размениха, освен искри помежду си и няколко остри реплики. Видолов.
Отново няма сигнал за нарушение. Играта продължава. Нанков към Румен Христов. Методи Деянов. Към Христов. Срещу него Румен Димитров. И непряк свободен удар. Препречване на Румен Димитров срещу Румен Христов. Продължават гостите да са принудени да се бранят с 8-9 души. Сега цялата 11-торка е на границите на наказателното поле пред Борислав Михайлов. Енгибаров, още двама в червено до топката, най-вероятно заучено положение. Може би пък изкуствена засада ще се опитат да направят пловдивчани. Нямаше достатъчно разстояние, за да се засили, за да придобие удара на Донков достатъчна сила и сега двата отбора съсредоточават силите си в средата на игралното поле. Пламен Петров задържа твърде дълго топката и след като срещу него двама в червено, това бяха Митов и Петков, се изпречиха неговия път, се стигна само до странично хвърляне. Сивинов ще го изпълни. Към Видолов. Изстрел на Видолов. Имаше време Димитър Попов да проследи спокойно полета на топката. Видя, че тя напуска игрището и я остави съвсем спокойно. Атака на Енгибаров. Румен Христов. Отново Енгибаров. Румен Димитров обаче е стабилен. Видолов комбинира с Пламен Петров. Отново Видолов. Търси топката Видолов. Поема отговорността да организира играта на гостите, но има доста сериозни опоненти в лицето на халфовете на ЦСКА и за сега му е трудно да достигне до добро извеждащо подаване към някой от нападателите на гостите. Самотник остава Веселин Геров на върха на атаката на Ботев. Най-после Видолов намери пролука. Видолов. Добре играе Галин Иванов, Методи Деянов. Правилно задържа, комбинира с Енгибаров. Галин Иванов изважда топката извън очертанията на терена. Видолов, всъщност играчът с номер 5, Петър Шопов, има някакви проблеми или с номер 9, простете, това е Веселин Геров, централният нападател. Налага се той да бъде изнесен от терена. Ще използвам тази пауза да ви кажа и любопитни подробности от първия кръг от шампионата на Бундеслигата. Санкт Паули, Мюнхен 1864 на 2 успех за домакина, успех за Новака в Бундеслигата, но забележете, двете попадения за гостите бяха дело на българина Даниел Боримиров. Ето и другите резултати от днес. Байерн Мюнхен, Хамбургер Спортферайн 3 на 2, Айнтрахт Карлсруе 2 на 2, Кьолн, Шалке 0-4, 0 на 1 и Ханза Рошток, Байер Леверкузен 1 на 2. Вчера се играха двубойте Борусия Дортмунд, Кайзерслаутърн 1 на 1, Вердер Фортуна Дюселдорф също равенство 1 на 1 и равенство 0 на 0 между Штутгарт, отборът на Красимир Балъков и Юрдин Ген. Утре е матчът между Борусия Мюнхен Гладбах и Фрайбург. Донков. Препречване. Или свободен удар. Не е вдигнал Митко Митрев своята ръка, но едва ли от тази позиция някой в червен екип ще опита директна стрелба. Получи се комбинация. Донков технично към Методи Деянов. Донков. И аут.
Още една прекрасна комбинация сътвориха домакините, а след това Донков изглежда си има стара закачка с Георги Марков, играчът с номер 8 в състава на Пловдивския Ботев. Та си размениха, според мен, съвсем излишни реплики. Опита се Марков да спре изстрела на Донков. Играчът в червено като че ли искаше опасна игра да бъде отсъдена на неговия съперник. Или иначе двубоя продължава. Изминаха 30 минути от началото на двубоя на стадион Българска армия. ЦСКА води срещу Ботев с 1-0 след попадението на Румен Христов още в третата минута на двубоя. Михтарски върнал се от дълбочина да поеме топката, да организира акция за своя състав. Прехвърля топката, сменя фронта на атаката Нанков към Енгибаров. Отново пловдивчани са принудени да изпадат в глуха защита. Нарушение, свободен удар. Нарушение срещу голмайстора Румен Христов. Доста играчи се скупчиха около съдията Митко Митрев. Георги Петров сега е в близост до рефера и най-вероятно ще получи картон с жълт цвят. Да, още едно официално предупреждение в състава на гостите. След наказателния картон на Шопов, играч с номер 5, и сега и Георги Петров бе официално предупреден. Енгибаров центрира. Без усилия пловдивчани осуетяват атаката на домакините. Но няма кой в жълта фанелка да затрудни Галин Иванов. Топка за Пламен Петров. Атакуван веднага от двама. Добре задържа. Видолов не сполучи. Донков загуби твърде лесно, но веднага става и се опитва да се бори за топката и извърши Георги Донков. Нарушение. Свободен удар за пловдивчани след този фаул срещу Сивинов. Георги Петров ще потърси взаимодействие със свои съотборници. Видолов е близо до него. Получи Видолов. Топка за Сивинов. Сивинов намери начин да центрира, макар и от трудно положение Сивинов. Атаката на гостите продължава. Видолов. Видолов. И изстрел на Видолов. И полета на топката можеше да изиграе много лоша шега на Димитър Попов. Вратарят на ЦСКА избра най-сигурния вариант в подобни епизоди. Боксиране без значение на посоката на топката. Стига тя да е встрани от неговата рамка на вратата. Ъглов удар. Георги Марков дясно от Попов. Попов увисна за миг, но Нанков е съобразителен, задържа топката. След това бе и фаулиран от Петър Шопов. Свободен удар в полза на ЦСКА. Временно домакините бяха с човек по-малко. Румен Христов получаваше медицинска помощ. Сега изчаква разрешението на Митко Митрев, за да влезе в игра. Нарушение срещу Донков. Свободният удар е задължително да бъде изпълнен от мястото на фала. Сега вече всичко е редовно. Методи Деянов. Късо към Петков. Той добре се освобождава, но има твърде много съперници срещу него. И сега аут, след като топката
рикошира в кръка на Милен Петков. Десет минути до края на първото полувреме, което преминава до сега изцяло под превъзходството на столичани. Нещо твърде наивно си позволи Енгибаров. Атака на гостите. Румен Димитров изчаква негов съотборник да се освободи. Видолов сега комбинира с Анастас Петров. Индивидуалната игра в близост до наказателното поле почти винаги е обречена, особено когато трима футболисти на съперника са срещу тебе. Убеди се Анастас Петров в това. След този епизод засада, непряк свободен удар, Михтарски отново се връща от дълбочина да подхваща атаката на своя състав. Изчаква Михтарски. Като че ли в последните минути на първата част темпото поспадна. Енгибаров центрира Михтарски към Донков. Донков е брилянтна намеса на Борислав Михайлов. Може би след гола на Румен Христов, третата минута, най-чистото положение пред домакините. То дойде 9 минути преди края на първото полувреме. Находчиво Михтарски намери продължение с глава, но Михайлов съобразително излезе, съкрати ъгъла и ударът на Донков нямаше как да премине през неговата намеса. Сега спокойно Добромир Митов чисти в тъч. Видолов отново изпреварен, но топката остава във владение на гостите. Донков, макар и силно да поведе топката, я съхрани и влиза на скорост. Прекрасно на Донков. Според мен бе фаулиран, но това ще да означава червен картон за Георги Петров и може би е нужна тази милост, която прояви Митко Митрев. Нужна е, за да се запази интригата в двубоя, но зрителите вече около 10 000 са на съвсем друго мнение. В такива ситуации не е изключено мълчанието на главния съдия. То влиза и в тактиката на съдиите. Добра техника демонстрира Милен Петков. Сега Методи Деянов комбинира с Нанков. Енгибаров надясно е свободен. Получи. Михтарски. Нанков се включва. Топка за Донков. Добро пласиране демонстрира Петър Шопов. И аут. Мисля, че в тези вече 39-40 минути можем да бъдем доволни, най-вече от това, което ни показват футболистите на ЦСКА. Длъжни сме да бъдем малко по-претенциозни към облика на Ботев, но така или иначе два от нашите най-силни състава ни показват мъжествен, показват ни динамичен футбол. Разбира се, с неизбежната уговорка за начало на нашето ново първенство. Отново Видолов, играчът, който игра най-много с топката през първата част, но леко загуби Видолов. Нанков към Донков.
Този път добре действа Марков, но пък Нанков е съобразителен. Игра с ръка, разбира се, без умисъл на Георги Петров, който си позволи с жест да оспорва мнението на Митко Митрев и получи устна забележка. Милен Петков ще центрира. Петков към Михтарски. Около него 4 в жълто-черно. Успяват за миг да спрат пътя на топката в близост до наказателното поле пред Михайлов. Росен Кирилов изчаква свой съотборник. Това е Методи Деянов. Назад топка за Галин Иванов. Видолов го преследва спокойно. Галин Иванов комбинира с Митов. Кирилов. Донков иска топката, но е зад защитата на Ботев. Засада, непряк свободен удар. Медицинска помощ получи Анатолий Нанков. За около 40 секунди той бе извън игра, но сега вече е на терена. В края на това първо полувреме, уважаеми зрители, бързам да ви кажа, че и по време на почивката отново ще бъдем на футболна тема с предаването ни Футболен магазин. Ще чуете интересни мнения. Така че ви съветвам да останете пред вашите телевизионни приемници. Атака на Петков. Добра топка за Методи Деянов. Великолепно хладнокръвие ни демонстрира младата надежда на ЦСК. Изведен сам в коридор, той майсторски в стил Христо Стоичков, мога да кажа, прехвърли националния вратар Борислав Михайлов и в 42-та минута на матча 10 000 зрители са на крака на терена, по трибуните на стадион Българска армия. 2-0 за ЦСКА срещу Ботев Пловдив. Едно предимство за домакините, резултат на закономерното надмощие на домакините. Мисля, че пловдивчани могат да бъдат доволни, че пасивът им за сега е само 2 гола след, мога да кажа вече, в края на първата част, след смазващото превъзходство на 11-торката на ЦСКА. Разбира се, във футбола всичко е възможно, така че нека да проследим до края събитията на терена. Казах стил Стоичков за изпълнението на Деянов, защото помните как майсторски Стоичков прехвърли Суби Сарета в онзи полуфинал преди няколко години. Сега да видим дали ще има реплика на пловдивчани. Иска дуспа Пламен Петров. Сега играта е спряна. Техническо прекъсване и трети жълт картон. Получи го Костадин Видолов. Разбира се, дуспа в футболната игра има само тогава, когато я отсъди главния съдия. Всичко останало е мнение по въпроса. Ако трябва да изразя моето мнение, то ми се струва, че имаше нарушение в наказателното поле на ЦСКА срещу играча с номер 10 Пламен Петров. Последни 2 минути на първата част. Нанков към Румен Христов отдясно. И сега имаше нарушение на Марков срещу Румен Христов. Отново не прозвуча свирка. Свирката на Митко Митрев. Малко по-свободна игра. Пуска главния съдия в края на първото полувреме и може би той трябва и е длъжен да се намесва по-често, защото ето такива искри могат да запалят неприятни сцени, неприятни инциденти, както в случая Пламен Петров поосвирепял малко от ситуацията преди минута. В наказателно поле на Попов извърши нарушение. Свободният удар изпълни
Галин Иванов, Енгибаров. Нанков към Галин Иванов. Росен Кирилов. Топка наляво за Петков. Той задържа, вижда свободен Михтарски, подаде му Михтарски. Опита да изведе Донков зад гърба на пловдивската защита. Не сполучи неговият замисъл. Атака на гостите. Топка за Геров от дясно. Галин Иванов го пресреща. Геров се опита да го заобиколи. Все пак последен с топката. Играл. Ето не се лъже. Митов, централният защитник на ЦСК. Той сега дели Мегдан с Митко Митрев, но в крайна сметка ъглов удар вляво от Димитър Попов. Пламен Петров ще го изпълни. Редовното време изтече, може би от началото на второто полувреме на двубоя. ЦСКА Ботев е изминала минута и 10 секунди. Нищо интересно не сте пропуснали. Интересното в съвременния футбол през това лято го правят Христо Стоичков и Илиян Илиев. Да им пожелаем и на тях, и на всички български футболисти, играещи в чужбина, успех, и да насочим вниманието си към двубоя, който ви показваме в пряко предаване от стадион Българска армия. Домакините изцяло в червен спортен екип водят с 2-0 след попаденията на Румен Христов, третата, и на Методи Деянов в 42-та минута. Младата надежда Методи Деянов отбеляза своя пети гол в нашата професионална футболна група. Няма промени в двете 11-торки. Домакините на вратата Попов, пред него Галин Иванов, 3 Енгибаров, 4 Кирилов, 5 Митов, 6 Милен Петков, 7 Румен Христов, 8 Нанков, 9 Михтарски, капитан на състава, 10 Донков и номер 11 Деянов. И състезателите на Ботев Пловдив: на вратата капитана Михайлов, 2 Сивинов, 3 Георги Петров, 4 Румен Димитров, 5 Шопов, 6 Анастас Петров, 7 Любомир Китанчев, 8 Марков, 9 Геров, 10 Пламен Петров и номер 11 Видолов. Смазващо бих го нарекал надмощие на червените през първото полувреме. Нищо равностойно не успяха да противопоставят канарчетата, поне до този момент. Гостите временно в намален състав. Тъч ще изпълни Румен Димитров. Много леко загуби топката Геров. И сега добра възможност пред Михтарски. Изстрел на Михтарски. И в тази 49-та минута на матча, като че ли интригата на практика вече приключи. Великолепен гол, майсторски нюх за пореден път ни демонстрира Петър Михтарски. По един, би го нарекал, майсторски начин наказа тази поредна груба грешка на централните защитници на Ботев. 3-0 за ЦСКА срещу канарчетата. Трибуните, разбира се, са ненаситни. Зрителите скандират още. Лично аз вярвам, и вие пред вашите телевизионни приемници нямате нищо против. Сигурен съм да станете свидетели на още попадение в този двубой. Атака на гостите. Най-после и Пламен Петров има възможност да покаже силата на своя удар, но гиганта Димитър Попов на вратата на ЦСКА и този път върши добре своята работа. Това бе 133-я гол на Петър Михтарски в неговата кариера. Тази вечер той играе своя матч номер 232 в елитната ни група. Тези ъглови удари не носиха никакъв успех на жълто-черните и сега не сполучиха. И сега условия за контраигра, но топката не достига до Донков. Донков сякаш с неизчерпаема енергия до този момент.
Много интересен е персонален двубой между Донков и Марков. Двамата изглежда имат още от миналата година стари сметки да уреждат след няколко остри сблъсъка. Между тях не минава единоборство, в което да не си отправят предизвикателства. Нарушение на Нанков срещу Пламен Петров. Свободен удар от една добра позиция. Позиция, от която може би по-възрастните любители на футбол нас си спомнят, че и голям майстор бе именно пловдивчанин Христо Бонев. Сега да видим дали Видолов е понаучил нещо от своя именит съгражданин. Митко Митрев поизтегли малко вляво топката. Стена от трима души в червено. Петима от Ботев вътре в наказателното поле. Изглежда Видолов ще комбинира с Марков. Така се и получи. Видолов, изстрел на Видолов с сетни усилия. Попов успя да избие. Интересно решение избраха гостите. Най-после нещо по-зрелищно и в близост до вратата на ЦСКА. Румен Димитров комбинира с Видолов. Тъчът е в полза на ЦСКА. Румен Христов успя да слаломира между двама в жълто. Донков не му стигна скорост. Там Марков се изпречи на неговия път. След това и Георги Петров действа технично. Румен Димитров. Нарушение срещу Анастас Петров. Но и Нанков изглежда от този сблъсък се контузи. Превива се играчът с номер 8 в червено и ще получава медицинска помощ извън игралното поле. Временно домакините с човек по-малко на терена. Видолов. Отново той след комбинация с Геров. Сега отново Видолов. Изстрел на Видолов. Ясно от вратата на Попов. Аут. Ще използвам тази пауза, за да ви кажа интересни резултати от първия кръг на шампионата в първа английска дивизия. Кристал Палас Барзли 4-3. Бирмингам Ипсуич 3-1. Милуол Гримсби 2-1. Олдъм Хъдърсфилд 3-0. Портсмут Саутън 4-2. Сток Сити Рединг 1-1. Съндърланд Лестър 1-2. Транмир Улвърхемптън дерби матча 2-2. Уотфорд срещу Шефилд Юнайтед 2-1. Уест Бромич Албион Чарлтън 1-0. Отново играта е спряна. Няма обаче нищо сериозно. Методи Деянов ще продължи двубоя. Деянов, автор на един наистина прекрасен гол в 42-та минута. Всъщност, моля да ме извините, контузеният бе Милен Петков. Разбира се, аплодисментите ни към Методи Деянов съвсем не са излишни. Михтарски в сблъсък с Сивинов. Михтарски центрира без усилие. Борислав Михайлов лови и изпраща топката около средната линия, където последен с нея игра Росен Кирилов. Тъч за гостите. Сега свободен удар за Ботев. Атанас Драмов, просто и неговите играчи няма какво да губят от тук нататъка, като че ли наставникът на пловдивчани позакъсня с евентуална промяна в състава. Ами се струва, че тя беше задължителна по време на почивката. Георги Петров чисти. Михтарски. Добре. Запази владението на топката. Румен Христов отдясно. Енгибаров го подкрепя.
Румен Христов центрира Донков. Топка за Донков между двама от трудно положение. Все пак намери възможност да стреля между Георги Петров и Сивинов. Играч с номер 10 в червено. Но Михайлов бе на своя пост. За едно разстояние от 20 на метра Енгибаров. Много бързо навакса изоставането си. Нанков към Донков. Много силно му подаде Нанков. Загубиха домакините. Анастас Петров. Китанчев, играчът, който остана, поне за мен, незабележим през първото полувреме. Сега Геров се опитва да смени посоката. Шопов центрира. Засада на Пламен Петров. С какви футболисти разполагат двамата старши треньори на резервната скамейка? Василев, Симеонов, Гемеджиев, Цветанов и Иванов са на резервната скамейка на канарчетата. Вратарят Петков, Радоканов, Павлов, Янков и Лазаров са играчите, които може да пусне до края на срещата Пламен Марков, наставникът на ЦСК. Аглов удар, след като Сивинов изчисти в последния момент. Методи Деянов ще изпълни статичното положение вдясно от вратата на капитана на гостите Михайлов. Комбинира с Милен Петков. Добре сменя посоката Милен Петков, но прекали с дрибъла. Все пак се опитва да поправи своята грешка. Деянов и Митов на помощ на своите нападатели. Деянов. Добра техника демонстрира този талантлив играч. И след това удар от вратата. Няколко цифри за любителите на статистиката. ЦСКА и Ботев са играли до сега 87 пъти за шампионата. 48 победи за ЦСКА, 20 за канарчетата и 21 мача са завършили наравно. При голова разлика 182 на 105 в полза на столичани. Истинско футболно чудо трябва да стане, за да не бъдем тази вечер свидетели на поредния успех на червените. Нанков. Деянов към Енгибаров. Румен Христов комбинира с Нанков. Не се получи двойното подаване, но Христов не се отказва да се бори. Нанков след това се намеси. Росен Кирилов. Топка за Михтарски. Петър Михтарски, който отправя погледи към австрийския шампионат. Тази вечер се стреми да ни покаже модерния вариант в играта на централния нападател. Търси пробиви отляво, отдясно. Често се връща и от дълбочина. Не пести сили да пресира играча с номер 9 в червено. Футболистите на съперник още при изнасянето на топката. Но като че ли най-силното оръжие на ЦСКА, поне до този момент в обоя, е този голям дух и този наистина прекрасен колективизъм, на който са подчинили действията си столичните футболисти. Атанас Драмов подготвя смяна. Иванов, играчът с номер 16, ще се появи на терена.
Зърнахте го за миг. На пистата е и колегата Георги Терзийски, който ще се опита да потърси мнението на футболиста, който след броени секунди ще напусне играта. Това е Китанчев. Китанчев преминал през този сезон от Хасково в Ботев. Остана незабележим, едва ли може да бъде доволен от дебюта си. Дано Китанчев да приеме нашата покана за интервю. Изглежда е доста посмутен този футболист и отказа да гостува на нашия микрофон. Започнаха канарчетата по-често да отправят поглед към наказателното поле и към вратата на Попов. Сега имат добра възможност за директен обстрел, след като Иванов бе фаулиран. На около 18 метра, малко вляво, по посока на вратата на ЦСКА е поставена топката. Видолов и Румен Димитров са в близост до нея. Малко зад тях дясно е и Георги Марков. Всичко това се развива в 17-та минута на второто полувреме. Ще бъде повторено изпълнението или не. Прозвуча някакъв сигнал, но изглежда той е бил от трибуните. Ъглов удар, това е решението на Митко Митрев. След като си осигуриха сериозно голово предимство играчите на ЦСКА. До края, като че ли ще разчитат най-вече на контратаките. За втори път от началото на двубоя 21 футболисти в половината на ЦСКА. Една нетрадиционна гледка, като си има предвид духа на матча. Румен Димитров комбинира, Видолов обаче не успя да укроти топката. Сега играта е прекъсната, защото трябва да бъде оказана медицинска помощ на играч от Ботев. Пламен Марков не бърза с промени и това е съвсем нормално. Когато играта на неговия отбор върви, изглежда корекции едва ли са нужни. Пламен Марков е едно от най-ярките имена в цялата футболна история на ЦСКА. Помните каква кариера направи той във Франция? След това през миналия сезон бе треньор на Чердафон от Габрово. Преди години бе и технически директор на столичния клуб. Сега обаче Марков като че ли намери своето най-вярно, най-приятно ми се струва поприще треньорската работа. Сигнал за засада и Геров и Пламен Петров бяха зад гърба на защитниците в червени екипи. Енгибаров, Деянов към Нанков. Нанков, помните, дълго време бе използван като типичен краен нападател. Сега Пламен Марков като че ли е налучкал най-вярното му място, именно в средата на терена. Нанков притежава много добри скоростни качества, има добър пас и днес се старае много. Ето го сега, опитва двойно подаване с Енгибаров. Не всичко във футбола се получава. Румен Димитров видя вдигнатата ръка на капитана Михайлов, хвърли топката към него и сега спокойно двете 11-торки
съсредоточават силите си в средата на терена. Видолов там. Добре действа Митов. Деянов. Не се разбраха с Румен Христов. Пламен Петров загуби леко загуби от Росен Кирилов, който пък не намира общ език с Донков. Всъщност Милен Петков беше този играч, който отправи паса към Донков. Сивинов преминал по левия фланг на отбраната на гостите, печели само тъч. Изобщо в този двубой ми прави впечатление, че столичният състав действа най-често с трима в отбраната, докато Енгибаров е избрал функциите нещо като на десен инсайд. Много рядко футболист с номер 3 се връща да помага, пък и не се и налага да прави това. Едва сега Енгибаров се приближава към своето наказателно поле. Премина топката между него и Румен Димитров. Пламен Петров центрира. Отново Видолов е затруднен. Видолов обаче търси пролука в отбраната на ЦСК и след сблъсъка с Нанков ъглов удар вдясно от вратата на Димитър Попов. Пламен Петров изпълни ъгловия удар от крака на Деянов. Обаче опасността временно бе намаляна. Няма кой да използва центрирането на Геров. Да видим Румен Димитров ще сполучи ли. Геров остава извън терена, защото иначе щеше да бъде в положение на засада. Тъчът е в полза на домакините след този рейд на Милен Петков. Енгибаров ще хвърля. Отново хладнокръви, отново добра техника ни демонстрира Методи Деянов и отново доста бурно Марков атакува голмайстора, автора на първи гол Румен Христов. Играта временно е спряна, ще бъде оказана медицинска помощ на Румен Христов. Да видим какви последствия ще има. Жълт картон, четвърти наказателен картон за пловдивчани. Попрекалиха с грубата игра. Ако не се лъжа, Марков е футболистът, който бе официално предупреден от съдията Митко Митрев. Енгибаров ще изпълни свободният удар. Да, играчът с номер 8 Марков е четвъртият футболист, който вижда картона с жълт цвят в този двубой. При това Георги Петров, Шопов и Видолов също бяха официално предупредени. Румен Христов се връща в игра. Шопов не се разбра дали иска да подаде в предни позиции или близо до своя съотборник Пламен Петров. Много леко червените спряха и този опит за атака на канарчетата. Енгибаров. Деянов. Нарушение на Шопов срещу Нанков. Свободен удар в полза на ЦСК. В последните 4-5 минути темпото на играта значително поспадна и това е съвсем нормално. Играчите от столицата като че ли решиха, че са си свършили работата. Усещат гостите от Пловдив, че просто нямат равностойни аргументи. Тази вечер в Борисовата градина. Късо изпълнение. Румен Христов ще центрира.
Донков опита нещо средно между удар и пас с глава. Не се получи. Авантаж. Иванов се бори Росен Кирилов, но топката остана във владение на домакините. Методи Деянов. Пламен Петров отдясно. Нямаше засада. Росен Кирилов го пресреща. Топка за Анастас Петров. И от крака на Милен Петков главудар. И Пламен Марков подготвя смяна с номер 15 Янков. До миналия сезон също играч на Ботев. Нападател ще замени най-вероятно Петър Михтарски, защото и Янков е централен нападател. Дано пък Михтарски да бъде отзивчив и да каже няколко думи за двубоя. Ще се опита колегата Георги Терзийски да потърси мнението и на капитана на ЦСКА, който предоставя лентата на Янков. Той пък ще даде сигурно на някой негов съотборник. Заслужени аплодисменти към Михтарски, който ще се отзове на поканата да чуем мнението му за двубоя. Петър Михтарски, най-опитният вече състезател на ЦСКА. Как се чувствате след това младо ято на червените? Чувствам се като най-опитен, се чувствам и с младите, се чувствам и млад като тех. Мисля, че днешният матч показва, че се чувствам добре. Мисля, че може още по-добре да се чувствам. Пропуснах малко от подготовката, но мисля, че навак съм. Вие се, че отбора играе много добре и ще продължаваме напред да направим всичко възможно да продължаваме с тези добри игри. Имаше варианти за чужбина, Испания, Австрия. В крайна сметка останахте в ЦСКА. Доволен ли сте от избора и ще останете ли до края на сезона? По принцип нямах конкретни оферти, така по-специално по-добри отбори. Имаше някакви оферти, но които не ме задоволяваха, както мен, така и клуба. Мисля, че съм доволен от оставането тук в ЦСКА. Ще помогна доколкото мога с моя опит. И мисля, че ако ми се даде възможност да поиграя в чуждестранен клуб след добри игри тук в ЦСКА, няма да има проблеми от страна на ръководството да ме пуснат да играя в чужбина. И последен въпрос, може ли ЦСКА да вкара още някой друг гол до края на матча? Мисля, че може да вкарат още един гол поне. 4-0, мисля, че е нормален резултат за този матч. Благодаря, успех за напред. Мерси. По думите на Михтарски стана ясно, че домакините нямат намерение да пресекват своя голов ентусиазъм в двубоя. Михтарски ще получи висока оценка за изявите си. Михайлов съобразително помогна му, разбира се, и Георги Петров. Но много лесно гостите продължават да губят топката. Срещу тази мощна, срещу тази динамична игра, която предлагат столичани, футболистите на Ботев продължават да страдат, ако мога така да се изразя. Не се получава играта на футболистите на Атанас Драмов. Твърде далеч е пловдивския Ботев от онази физиономия, която имаше през миналогодишния шампионат. Разбира се, в началото на първенството някакви крайни изводи е прибързано да се правят. Но след като канадчетата бяха напуснати от доста сериозни единици, ще им е нужно като че ли доста време, за да могат заместниците да придобият онова самочувствие, което имаха предишните титуляри. Разбира се, и с влизането на Наско Сираков съм сигурен, че нещата в състава на жълто-черните ще изглеждат значително по-другояче. Геров отляво опитва индивидуална игра. Геров главудар все пак спечели централният нападател на Ботев. 15 минути до края на двубоя.
ЦСКА продължава да води срещу Пловдивския Ботев на стадион Българска армия с 3-0. Румен Христов, Методи Деянов и Петър Михтарски бяха автори на головете. Неразчетено излизане на Попов. Нова смяна подготвя Пламен Марков, като че ли наставникът на червените се стреми да освежи силите в средата на терена. Виждам и Виторио Павлов. Да застава на мястото за смяната. Методи Деянов ще напусне, поумори се, но остави чудесни впечатления с играта си Методи Деянов. Дано да чуем и неговото мнение за двубоя. До края Виторио Павлов с номер 14. Методи Деянов заедно с Румен Христов възроди спомените на този стадион за едно почуто трио. Вие вече направихте дует, който много се харесва на привържениците на ЦСКА, но ще направите ли така, че те да забравят легендарната тройка Костадинов, Пенев, Стоичков? Първо, на този стадион всеки, който е играл, е било чест за него да облече тази фанелка и винаги ще се надяваме и ще гониме тези голями цели, които са ги постигнали в този отбор такива голями футболисти като тях. Тренирате ли взаимодействието с Румен или се получава от само себе? Не знам да ви кажа, още от самото начало неговото пристигане, така почнахме да се разбираме, като че ли стиловете така съвпадат и двата. Ще ги тренираме за напред. Голът, който отбеляза, напомня ли ти на едно попадение в друг матч, на друг стадион и на друг футболист от ЦСКА? Не знам точно сега, не мога да мисля. Как ще завърши този мач според теб? Според мен бих се радвал така да завърши. Благодаря, успех на теб. Мерси. Нанков. Към Румен Христов. Подкрепя го Енгибаров. Дали ще получи? Получи Енгибаров. Румен Димитров срещу него. Не бърза да центрира Енгибаров. Задържа. Отново комбинира с Румен Христов. Той сега пък взема позицията на Енгибаров. Двамата най-после извадиха топката от този десен ъгъл на игралното поле. Десен по фронта на атаката на домакините. Павлов спокойно изчака реакцията на Иванов. Финтира го. Галин Иванов. Безпроблемен дебют за този играч в ЦСКА. Анастас Петров. Тъчът ще бъде в полза на гостите, които правят втора смяна. Напуска Шопов, играчът с номер 5 и с номер 13 до края на срещата Симеонов. Отново акция на червените. Виторио Павлов комбинира. Янков влезе през второто полувреме. Нападател загуби топката. Тъчът е за гостите. Симеонов. Галин Иванов действа безкомпромисно. Нанков след това първи се ориентира в обстановката. Подава към Румен Христов. Христов тръгва през центъра, опитва двойно подаване, но няма как да се получи то с Янков.
Много по-енергично действат столичани. Поредното доказателство за моите думи е намесата на Добромир Митов. Още една смяна подготвя Пламен Марков с номер 16 Лазаров, един млад футболист, който премина през този сезон от Габрово в столицата, юноша на ЦСК. Знаете, от този сезон са разрешени вече по 3 смени, преди беше 2 плюс замяна на вратар, докато сега вече треньорите имат право на 3 промени в своите 11-торки. Свободен удар в полза на канарчетата. До края на срещата по-малко от 10 минути. Ще използвам това прекъсване на играта да ви кажа и още един любопитен футболен резултат. В Суон Южна Корея прие Бразилия и кариоките спечелиха минимална победа с 1-0 след гол на Дунга в 34-та минута. Продължава успешното азиатско турне на бразилците. Но този резултат поне за мен изглежда странно минимален, като си има предвид голямата разлика в класите на двата състава. Ще донесе ли нещо добро, нещо почетно за Ботев този пряк свободен удар? Стената е на не повече от 7 метра и половина, даже няма и толкова. Видолов. Изстрел и прекрасна игра на вратаря Димитър Попов. Изстрелът беше на играча с номер 8 Георги Марков, който отново много бързо игра с топката, върна се в близост до своето наказателно поле. Румен Димитров, Марков. Иванов не достигна до топката, след това Ингибаров спокойно я гардира. Ето я и смяната. Напуска голмайсторът Румен Христов. На негово място с номер 16 Лазаров. Другия герой на днешния матч Румен Христов. Говорихме с Методи при излизането му за двойката, която сте направили с него. Изглежда той е предпочитания ви партньор. Не само той, изобщо направихме един много хубав колектив сега в момента. Много кадърно ръководство, което смятам за бъдеще само да имаме успехи. Това означава, че се чувствате добре в ЦСК в този състав. Много добре се чувствам. Дано, дай се Боже, и така за напред да продължаваме. Според вас, защо треньорът ви замени? Защото аз му се обадих, имам малко проблеми, уморих се така, почнаха ми се сващат мускулите. Благодаря, Румене, по-малко схващания в другите матчове. Заслужена почивка след добре свършена работа за Румен Христов, който също приема аплодисменти. Пряк свободен удар в полза на ЦСК. 5-6 минути до последният съдийски сигнал. Янков опита силата и точността на своя ляв крак. Около 70-80 см не му достигнаха. Лазаров първо съприкосновение с топката.
И една от редките възможности за атака пред пловдивчани. Бързо се връщат футболистите в червени екипи. Румен Димитров не успя да комбинира с Симеонов. Отново се налага прекъсване на играта, защото футболист в червена фанелка лежи на терена. Това е играчът с номер 3 Енгибаров. И той ще бъде временно извън игра. Сигурен съм, че ще се съгласите с мен, уважаеми зрители. Някак бързо свикнахме с тези носилки и е правилно. След тяхното въвеждане се губи далеч по-малко време за оказване на медицинска помощ. Топката много повече се задържа в игра. По-малко от 5 минути до последният съдийски сигнал. Ще ви кажа и екипът, който реализира за вас това първо за сезона пряко предаване на футболна среща от нашето републиканско първенство. ПТС-1 с ръководител Илия Матов, ПРРС-3 с ръководител Михаил Беленбеков, видеозапис Йордан Иванов, тон режисьор Иван Иванов, отговорен оператор Красимир Василев, оператори Пламен Тошев, Петър Андреев, Данко Петков, директор на продукция Александър Михайлов, режисьор Иван Зашев. Донков, поредна акция на домакините. Донков от крака на Георги Петров. Ъглов удар. Донков също, както и всички негови съотборници, с много висока оценка за изявите си в този двубой. Енгибаров се върна на терена, така че числено равенство. Румен Димитров изчисти след този слаб удар с глава. Лазаров се опитва да действа индивидуално, загуби. Иванов опитва силата на своя спринт и изпреварва го в последния момент Галин Иванов с чиж шпагат. Успява да създаде достатъчно време за неговите съотборници да се групират в защита. Видолов отляво. Нанков го пресреща. Центриране на Видолов. И след рикошета от гредата и преди това от ръката на вратаря Димитър Попов, ъглов удар вляво от вратата на столичани ще го изпълни Пламен Петров. По-малко от 3 минути до последният съдийски сигнал. Когато един състав няма какво да предложи, той тръгва на центрирания. Това е най-сигурният белег за безпомощността, която в тази приятна августовска вечер ни демонстрират футболистите в жълто-черно в Борисовата градина. Отново те леко загубиха топката. Янков се опитва да преодолее Сивинов. Не сполучи, защитникът този път надделя. И виждам нашият, може би, последен гол за тази вечер. Най-щастливият човек, сигурен съм, треньорът на ЦСК, Пламен Марков, да е до колегата Георги Терзийски. Нека да чуем и неговото мнение. Нека да пожелаем успех на този симпатичен наш футболист от недалечното минало, сега дебютираш като треньор на ЦСК. Пламен Марков, летящ старт за вашия отбор в това първенство. Едва ли нещо може да се случи до края. Доволен ли сте от това, което вие дадохте като указание, от това, което се получи на терена? След такава победа с 3-0 не мога да не бъда доволен. Разбира се, матчът все още не е свършил, но се надявам, че в крайна сметка това
съотношение ще се запази. Доволен съм най-вече от борбата на всички състезатели, на които гласувах доверие, но считам, че има още доста неща, върху които нашия отбор трябва да работи, да се усъвършенства. Кои са тези неща? Най-вече игровата подготовка, това, че ние не сме играли в такъв състав почти никога. И в предстоящото турне, което имаме в Италия и Испания, се надявам срещу и по-силни съперници да видим именно и да усъвършенстваме тези неща, за които току-що говорих. Какво ли означава тези смени, че търсите още варианти? Аз искам да дам по-голяма възможност и на други състезатели да влязат в игра, да добият и опит. Както виждате, повечето от тях са млади момчета. И затова направих тези смени. Също така исках да дам и отдих на някои от хората, от които останах наистина доволен. Предстоят ви срещи с Бари и Барселона, вие сам споменахте за тях. Там ли ще бъде истинското мерило за ЦСКА или и тук има достатъчно силни конкуренти? Разбира се, че и тук има достатъчно силни конкуренти, но според мен истинският критерий за оценка и на мене, и на самите състезатели са именно такива големи отбори, които вече ви споменахте, и се надявам срещу тях, макар и да загубим с по-голям резултат, все пак тези играчи да почувстват обстановката на европейския футбол и да може и ние като спортно-техническо ръководство да се сверим часовниците с този голям футбол. Това означава и европейски цели за ЦСКА. Много сме далеко от европейските цели. Моето желание е първо да покажем добри и съдържателни игри във вътрешния шампионат. Ако от това достигнем до такова нещо, убеден съм, че и резултатите от само себе си ще дойдат. Пожелаваме ви го. Всичко добро нататък. Благодаря. На 19-ти ЦСКА гостува за приятелски матч на Бари, както вече чухте. След това на 22-ри участва в турнира Хуан Гампер в Барселона срещу едноименния състав. Един жълт картон на Румен Димитров. Пети наказателен картон. Само с наказание ще запомнят този матч пловдивчани. Един любопитен куриоз ни показа последната минута на матча. Топката се спря до флагчето, ограничаващо линията на вратата и страничната линия на игралното поле. 2 минути и половина вече се играе повече от редовното време, като че ли няма вече време за нищо друго интересно в този двубой. Митко Митрев поглежда своя часовник и прозвучава последният съдийски сигнал. С головете на Румен Христов, третата на Методи Диянов, 42-та и на Петър Михтарски в 49-та. ЦСКА стартира успешно в първенството след победа с 3-0 срещу пловдивския Ботев. С това, уважаеми приятели на футбола, завършва първото ни пряко предаване за сезона 95-96 година. От стадион Българска армия за вас коментира Петър Василев. Желая ви приятна вечер.